преди да продължим с история за Кришна, нека да прочетем един отказ от Кришна, изворът на вечно насъждение на Шила Прабхупада. Кришна, който е изворът на всяко удоволствие, засвирил на флейтата си и придружен от големия си брат Баларам, пастирчетата и кравите, навлязал в красивата гора на Вриндавана, за да се наслаждава на природата. Те вървели сред покритите от млада зеленина дървета, чието цветове наподобявали пълнови пера. Дамата носили гирлянди от тези цветове и били поръсени с шафран. От време на време пеели и танцували, друг път се борели. Когато Кришна танцувал, едни пастирчета пеели и свирили на флейтите си, а други надували биволските си рогове или пляскали с ръце и хвалили Кришна. Скъпи братко, ти танцуваш толкова хубаво. Действително всички момчета били полубогове, които били дошли от висшите планети, за да придружават Кришна в забавленията му. Полубоговете, преоблечени като пастирчета, насърчавали танцуващия Кришна, както хората на изкуството се окоръжават един друг с похвалите си. И така, нека да продължим с история, която описва друга кражба на прасад. Но в този случай Мадо Мангала е потърпевшия, а не Кришна, ако си спомните предишната история. Мадо Мангала е много забавно пастирче в забавленията на Кришна. Той е брама на момче и винаги го изтъква пред другите пастирчета, които са вайши, и това е част от лилата. Рагунат Дас Госвами има прекрасно описание на Мадо Мангала в Враджа вода състава 24 стих. Въплъщение на комедията, просто сърдечен, вечно гладен, радостен и сияещ, Мадо Мангала ежедневно предизвиква смеха на двамата свои приятели, Шри Шри Рада и Кришна, с много смешни шеги и жестове. С огромна преданост, нека се поклоним, за да изразим нашата почет на Мадо Мангала, шеговития приятел на Бог Кришна, луната на Вриндавана. Веднъж като се връщали от провеждането на Сурия Пуджа на езерото Сурия Кунд, Мадо Мангала и Кришна се срещнали с другите пастирчета, които ги чакали в Гвала Вана от сутринта. Пастирчетата пригърнали Кришна и му се скарали за това, че се е забавил толкова много, и попитали Кришна какво е правил. Кришна отвърнал с намек, че Мадо Мангала е скрил нещо много ценно в чадъра си. Мадо Мангала получил специални сладкиши от Джатила като благодарност за неговото браманическо служение в Сурия Кунда. Не желаяки да си разделя с никой своето богатство, той ги скрил сладкишите и ги връзал на кръста си. Баларам казал: «Мадо, кажи ни любезно, какво си скрил в този плат?» Мадо Мангала отговорил: «О, нищо особено, само малко прасат от слънчевия бог.» Баларам попитал: «А откъде взе тия сладкиши?» Мадо Мангала казал: «Аз удовлетворих добрите хора на Враджа, като извърших жертвоприношение, и от благодарност те справедливо ме възнаградиха за моя браманически труд.» Баларам казал: «Дай да видя това.» Мадо Мангала отговорил: той бил твърде решителен да си запази своето съкровище и казал: «Няма начин как да стане това. Ти и твоите приятели сте ненаситни и алчни. Само поглеждайки моя прасад, вие ще го пожелаете.» Баларам се обърнал към Мадо и казал много приятелски: «Бато», това е друго гарен име на Мадо Мангала, «Бато, защо си толкова алчен? Запази една част за себе си и останалото раздели с приятелите си.» Но Мадо Мангала вдигнал глава, гордо изпъчил гърдите си и казал: «Сега нямам намерение да опитам тези божествени предложения и също нямам намерение да ги споделям с вас.» Баларам се приближил до Мадо Мангала и му прошепнал: «Тези момчета са гладни, ще ти вземат сладкишите със сила. По-добре им предложи малко, за да ги успокоиш.» Но това накърнило чувствата на Мадо Мангала и той отговорил много сърдито: «Аз смятам твоите приятели за по-незначителни от стръкчета трева.
За теб също няма много високо мнение, Баларам, принц без трон. Аз съм Брамана, бог на земята. И пренебрегвайки многочислените предупреждения на белите, вие, небежи пастирчета, се осмелявате да поглеждате моята собственост. Нима ти не знаеш могъществото на такъв целомъдрен брамана като мен? Докато Мадо Мангала брестолевал по този начин, едно пастирче се промъкнало зад него и му закрило очите с длани. Друго пастирче бързо отмъкнало прасада, който бил връзан на кръста му, подхвърлил го на няколко пастирчета наблизо, които започнали веднага да го поглъщат, правейки шоу това. Много вкусно. Други пастирчета отишли зад Мадо и му развързали задната част на дотето, а друго пастирче пък застанало пред Мадо и му развързало предната част на дотето, като го оставил подолно бильо. В отговор на обидата Мадо Мангала взел да крещи на момчетата, които пък му развързали и му отнесли турбана, развързали шиката и му откраднали флейтата и пръчката. Шастър казва, че Мадо Мангала се смеял, плачил, карал се и поклинал своите приятели и с ръце придържал дотето си, целият изчервен от срам. Много бързо той сграбчил пръчката на Кришна и подгонил момчетата. В края на краищата Кришна много дипломатично успокоил своите приятели и с любов прегърнал Мадо Мангала. Кришна му върнал флейтата, пръчката, оправил му тюрбана, оправил, лично му завързал дотето, като го затегнал около дебелото коремче на Мадо и му върнал откраднатия прасад, от който били останали само няколко трохи от сладкишите. Момчетата са си момчета дори в духовния свят, а в крайна сметка всичко произлиза от там. Мадо Мангала взела да проклина пастиричетата. Вие откранахте собственост на чистосърдечен брамана и изядохте прасад, даден на него като дъкшин. Вие сте мръсни, арогантни и суенравни и аз ще се върна във Раджа и ще разкажа на всички за вашата дързост. Баларам пристъпил напред и с любов прегърнал Мадо Мангала. Но това не помогнало. Мадо Мангала продължил. Ти, Баларам, ти си отговорен за греховете на тези момчета. Ти провокира този бунт срещу реда, установен от Шастра. Обръщайки се към момчетата, казал. Аз няма да говоря с вас, докато не помолите за прошка, покайте се за греховете и не си промените маниерите. И след това добавил с усмивка. И не компенсирате своите оскърбения с 1000 бунди ладо. Бунди ладо, това е много специален сладкиш. Така Кришна играл със своите приятели в Гвалавана. Простичка игра, но понеже в центъра е Кришна, тя става дълбока абсолютна истина и напълно удовлетворява сърцето, дори да се слуша какво да говорим, ако участваме в нея. И нека още веднъж да прочетем 24 стих от Раджа Лила състава на Рагунатха Дас Госвами, възхваляващ по толкова прекрасен начин Мадо Мангала. Въплъщение на комедията, чисто сърдечен, вечно гладен, радостен и сияещ, Мадо Мангала ежедневно предизвиква смеха на двамата свои приятели Шри Шри Рада и Кришна, с много смешни шеги и жестове. С огромна преданост нека се поклоним, за да изразим нашата почет на Мадо Мангала, шеговития приятел на Бог Кришна, луната на Вриндавана. Шила Прабхупада ки джай, Шри Кришна катха ки джай, Картик врата ки джай, Гаур Премананде, Хари Хари Бол.